Така, колеги, днес ще говорим полигоните. Така. Знаете вече, може да създадете един обект, да го модифицирате. Да си познайджвате. Така. И както виждате, това е един прост лист. Даже ще го ширя. Нищо особено, то е просто 4 свързани линии, които образуват повърхнина. Ако селектираме този лист и го превърнем в Editable Poly, визуално това изобщо не го променя, но сме способни да видим неговите вертекси. Вертекси 4 на брой, неговите еджове, неговите граници не сме способни да видим бордерите и неговите полигони. Той е съставен от един полигон и от един елемент. Ако така, първо как се мърдате. На клавиатурата 1 ви показва точките. 2 ви показва еджовете. Да заключих. 3 ви показва бордерите. 4 ви показва полигоните. 5 ви показва елемента. Внимавайте с спейс. Така, ще ги разгледаме по-отделно. Те си приличат и се различават. Тук долу виждате едно меню за селекции. Може да селектирате тук се вижда по-добре по точки, да игнорирате, да увеличавате селекцията. Например, ако селектирам само съм се заключила. Това беше така. Ако съм селектирала това и натисна Shrink, ще се изчезне селекцията. Ето така. Shrink. Става само това. Ако натисна Grow, се увеличава. Ако избера този и натисна Ring, се избира противоположния. Loop е вече за тримерни обекти. Така. Имате меню за Soft Selection, което вие почти няма да използвате. Какво може да правите? Може да премахвате вертекси. Естествено това променя така. Когато има когато имате един вертекс, ето тук виждате, може да го разделите или да го уелднете, демек да го свържете. Може да направите chamfer, connect. Така, може да движите свободно вертекса. Ето така, да видите хубаво. Можете да го движите и по направление. Може да създавате вертекси с включен снап. И аз не оцелих къде. Да ги атачвате и така нацетне. Това ще го разгледаме по-натам, като навлезем. Да минем на еджовете. Ако на нас ни трябва полигон, който е разделен на 2, селектираме двата срещуположни и натискаме Connect. То ни дава този вид меню. Това са сегменти, колко сегмента искаме.
по-наблизо, по-надалече един до друг. Наляво или надясно. Може да приемете или може да приемете и да кажете: искам и между тези двата, което не ви го препоръчвам. Сега, как да махате грешни еджове? Първо, защо ще го направим? Така, всяка точка е добре да бъде захваната с други срещуположни точки, което значи, че тук имаме следния проблем. Тези двете точки образуват n-гон, т.е. това е n-гон. Много точки го държат. Това при по-сложна геометрия се чупи и излиза зле на рендера. Което ще рече, че ето това са правилни полигони, а това са грешни полигони. За да направим нещо, трябва да прекараме линии тук. Това става по няколко начина, или по-добре да изтрием тези двата. Ще ги изтрием от Edge. Хванали сме ги. Натискаме Ctrl, Remove и ги премахваме. Сега отиваме на точките и виждаме, че тук няма нищо. Сега ще го направя отново, за да видите какво става, ако не натисна на точките, т.е. на еджовете, ако ги ремувна, без да махна точките, без да натисна Ctrl. Както виждате, точките си остават, което в последствие пак може да даде проблем в геометрията. Може да ги почистите и така. Не е проблем. Така. Как да го направите така, че да имате наистина плътни цели линии? Просто селектирате цялата мрежа. Така. Сега, ако хвана тази точка и я дръпна в пространството, дали ми блокира макса? О, аз тук още съм по Edge. Да, но ако хвана тази точка и я дръпна в пространството, вие ще видите, че полигоните се опитват да вземат такава позиция. Отдолу е празно. Но полигоните са счупени, защото няма достатъчно геометрия, която да позволи свободно проектиране на точката. Малко са линиите. Също може да стане, ако решите да мръднете ето този ръб или този полигон. Сега, както виждате, имаме 9 полигона. Какво може да направим с полигоните? Първо може да ги трием с Delete. Удобно. Сега ще прекъсна този пример и ще минем към бокс за основна фигура. Хайде. Какво съм? Трябва да излезете от полигоните, за да имате достъп до останалото. Изтривате бокс. Така. Само малко да го стесня. Имаме бокс. Той няма сегменти. Превръщаме го в Editable Poly и получаваме това меню. И знаем, че това е нашата стена. В нея искаме да пробием дупки за прозорци. Минаваме в еджове или в полигони, и в двете може. Скролваме надолу и намираме Slice Plane. Ако натиснете Snap да ви е включено, може да снапнете този плейн
до определен вертекс. На нас ни трябва да е долу. Изключвате снапа и задавате височината, на която са прозорците, например 80 см. Плейна ще пререже плътно, както виждате, цялата стена. Трябва да натиснете Slice, след което сте готови да зададете височината на прозорците. И така, почти сме готови. Сега, трябва да го завъртим, което ще стане с Rotate. Виждате ли, ако го местите, то ви показва къде ще среже. Нас обаче така не ни върши работа. И в хикса ще сложим 90, след което ще минем на Move и ще центрираме за всеки случай нашия плейн по ръбчето, след което ще му зададем по Y да се предвижи с 30 см. Минус 30 см, защото е към гръбчето на Y. Натискаме Enter и той се предвижва. Натискаме Slice. Този прозорец искаме да е 2 метра. Опа. Така, като направите тази грешка, тук пишете минус стойността, която сте въвели. И забравяме, че сме с минус. Сега ще я вкараме още веднъж. И натискаме Slice. Искаме да пробием и дупка за врата след 30 см. Slice. Дупката за врата е минус 90 см. Примерно. Slice. Сега, аз съм забравила обаче. Изключвате Slice Plane. Селектирате този Edge. И знаете, че той е на 200 см. Долу пише. Така. Отиваме в полигони. И сега ще пробием дупка за прозореца и вратата. Селектираме този полигон. Селектираме срещу положния с Shift. С Ctrl, извинявам се. И търсим по менютата малко по-нагоре. Команда Bridge. По този начин ние имаме една добре пробита дупка, в която може да инсталираме нашия прозорец. Също се получава и с повече от един полигон. Bridge. Така. Обаче, тук имате проблем. Имате два полигона, които нямат абсолютно никакво разстояние, са сбъркани. Просто ги триете. Проверявате си точките. Оп. Колко точки съм хванала? Щом ви дава такъв голям номер, една. Добре, една. Няма отворени точки. Така. Ако ви трябва да преместите, да кажем, всъщност не. Да кажем, че сте мръднали ето с полигон, държейки Ctrl. Тогава имате два... Опа, извинявайте. 5. Имате два отделни обекта. Понякога е удобно